Стирали си. Какви сме, да. Здравей, Ванчо! Кажете му здравей. Здравей, Ванчо! Значи, извинявай, че направихме този влог без тебе, че ще го пусна без тебе, обаче майна с една много забавна вечер тук с тия двечките. И да, извинявай, ама нали, сега си извинявай, Ванчо. Така не мога да хвана целият. Представяш това да излезеш на мънка? Не, това... Аре, бе, искам да го обърна на тази стопа. Аре. Добре, на това също може да Това ще стане, да. Yes, can do this, fucker. Шап. Това е твое. Кое? Това е Пламен. Добре, Пламене. Сложила съм ти го да идем да едем, защото ми е студено. И съм услужила едно от моите горнички на друго момиченци. Защо му държиш? Да мога да ходим. Защо му държиш така? Те да ми се блъсне, аз, защото имитирам дърта пенсия с очила, така да ти мога да върна през белия тунел. През белия тунел. Нещо ми ръби. Оле. Спаяка. Сърната е спаяка. Заека с спаяка. Чакай, това е един от моите филми. Някой май ми... Дай песен. Писма, фака, правим снимки. Добре. Надявам се да се виждаме. Добре. Зайченцето бяло, цял ден се е бало. Близката горичка с една сърдичка. Близката горичка с една сърдичка. Вече се стамило, слънцето се скрило, зайчето разбрало, че се пребало. Зайчето разбрало, че се пребало. Тръгнало да бяга, както му приляга. Какво беше, бе? Да. В близката горичка се шиба със сърничка. Шибаното зайче се шиба сърничка. Сърничката отгоре, сърничката отдолу, сърничката по средата, започва да е без заека в устата. Сърничката, заека и сърничката си ходили. Не знам, по поляната. Сърничката казала на заека: хей, заек, ма фани малко за този паяк. Защо паяк? Сърничките могат да имат по няколко... Да. Паяци? Да, паяци. Attention, please! Pay attention, please! Не искам! Не мога! Оги 23. Аз имам нищо, папа, ти обижа, папа. И аз имам много скъпа да ти оближа, папа. Ти си божествено творение, богоявление, няма друго мнение. Създадена си по друго измерение. След това парти във вас, ела у нас. Знам, че ме помниш, успението Бургас. Аз и ти ние крием нашата малка тайна. Смях и джаз водят ме към твоята спалня. Обичам сутрин палачинките ти свет. Когато се усмихваш, разтопяваш бучки след. Света остана. Добре де, света. И света остана пълен с радост, защото слънцето в него си ти. Само искам да кажа на този клип, че ви показах, че си знаех и нарочно си се отмръднах, за да не ме мислите за филмирач. Когато скачаш на батут, спляскам като луд. И можеш да летиш, аз съм твоя парашут. Уискито е след, корема ти е стрес, само твое суд.
сутиен, събуж за звяра в мен. Ти си лудница, аз съм твоя пациент, ти си ангелско хор, аз съм твоя диригент. На крачка съм от рая, от твоите крака, няма да ти дам звезди, а цялата луна. Аз и ти, Цялата луна. Нашата малка тайна. Чаши джаз водят ме към твоята спалня. Обичам се утрин, палачинките ти смет. Когато се усмихваш, разтопяваш бучки след и света остана пълен радост, защото слънцето в мене си ти. Пауза. Само искам да кажа, че още чакам да ходим да едем. Ще има да почакаш.